Здравейте, мили хора! И тази седмица ви взимам с мен на разходка. Този път се отправяме към източните Родопи. Ако има нещо, което може да ме накара да стана в 5 сутринта, като изключим децата, при които нямам избор, то това е да гледам изгрева. Мисля си, че няма нищо по-красиво, с което да започнеш деня си от това да наблюдаваш как слънцето се показва, особено ако си някъде сред природата. Накосвам да не го видим заради облаците, но имахме късмет. Ако пътувате към Кърджали, ви препоръчвам да се отбиете от главния път при село Комунига и да минете през село Женда и язовир Боровица. Пътят е невероятно живописен. Всяка една гледка е като картичка. А ако имате достатъчно време, в района се намират Тракийското светилище Небеска и крепостта Саркая, които мисля, че са много интересни. Първата ни спирка от пътешествието беше пещера от робота. Сигурна съм, че много от вас я знаят, са чували или може би сте я посещавали. Намира се малко след село Ненково, като трябва да спрете край пътя. Ще видите табели за началото на пътеката в ляво. Едно бързо напомняне, което виждате и на табелата, е, че от октомври до януари е активният ловен сезон. Затова моля ви, бъдете внимателни и не се отклонявайте от пътеките. За съжаление, на мен ми се е случило дори и по маркирани пътеки да има ловни дружинки, което въобще не е окей. Още в началото на пътеката има разклонение надясно и наляво, като няма особено значение на къде ще тръгнете, защото пътеките се съединяват. Ние поехме наляво. Пътеката беше малко кална и хлъзгава, затова удобните обувки са задължителни дори при такива леки разходки. Аз лично някъде от 3 години нося само боси обувки, но за мое голямо съжаление все още не съм си намерила такива подходящи за есенно-зимния сезон, които да са непромокаеми и които да ми пазят топло. Но затова през този сезон си карам с старите туристически, но се надявам скоро да ги сменя. Ако темата за босите обувки ви е интересна, може да си поговорим в някой друг влог. И тук се появяват и първите гледки към язовира. Пътеката има лека денивелация, но не е нищо сериозно. Отляво започва да се вижда един много интересен и красив връх, бездивен. Малко по-нагоре, на един от завоите отново има място с панорамна гледка. Трябва малко да се отклоните. Там направихме още една спирка за снимки. Някъде на около 1/3 от пътеката ще стигнете до ето тази беседка. Нещо, което забравих да кажа, е, че няма никъде вода, затова си носете предварително. По пътя имаше и страшно много сърнели за феновете на гъби. Аз обожавам, но последните няколко години развих някаква алергия и честно казано ме страх да ям и избягвам. Преди около 10 години бяхме идвали тук с моята баба, която тогава беше на 75 години. Така че ако ме питате дали е труден маршрута, не е труден. За малки деца, като моите около 3-4 годишни, не бих казал, че препоръчвам, освен ако не са от тези, които много ходят или ако нямате някой татко, който да ги носи. Тук вече се открие гледка към самата пещера. Около 40 минути от начало на пътеката ще стигнете голям заслон. От тук трябва да поемете наляво и нагоре към пещерата. Направо пътеката продължава към екопътека Райски изглед. Още 5-10 минути нагоре и ще се озовете в подножието на пещерата. Изградена е метална стълба, по която да се стигне до входа на пещерата. Преди години тази стълба беше дървена и хич не беше стабилна. Пещера от робата, както и други пещери от роби, се създават още от каменно-медната епоха заради култа към женското плодородие. В дъното на пещерата се забелязва издълбан олтар, който е висок малко повече от метър. А в горната част на пещерата има една пукнатина, през която за няколко минути всеки ден в 12 часа прониква слънчев лъч. Това явление е тълкувано като оплождане, свещения брак между богът Слънце и богинята Майка. Вътре в пещерата не са открити никакви археологически находки, но на скалното платно над нея по разкази на местното население и маняри са изравили статуетки. Обяд спряхме на семейен хотел Боровица. Мястото е приятно, но бая почакахме за храната. И все пак за първи път видях такава огромна пърленка. След обяда отново се качихме на колите и се запътихме към, може би, най-популярната гледка в района, която, впрочем, се намираше точно срещу ресторанта на другия бряг, но ни отне около час и половина да стигнем до нея. Мястото е завоят на река Арда край Стар Читак. На мястото е изградена панорамна площадка през 2023 година и определено е много посещавано, така че ако идвате уикенда, имайте предвид, че може да почакате за снимка. Явно е толкова посещавано, защото имаше даже и будка с вода, кафе и
и някакви неща, които продаваха. За малко по-различни ъгли може да слезете под панорамната площадка, като трябва да прескочите мантинелата и да слезете по обозначена пътека. Там има една скала с красива гледка. Също така от пътя може да се качите нагоре, пак по една леко стръмна пътечка и да излезете над пътя. Там също се открива гледка, но там се вижда и панорамната площадка. Макар и по-отдалечено, определено си заслужава да дойдете и да видите тази панорамна гледка. Не случайно е толкова популярна. На връщане се отбихме да потърсим още гледки. Попаднахме на тези изоставени къщи. Не знам дали знаете, но едно време са строяли така, че първият етаж е бил обора, а горният етаж е бил за живеене. През май месец посетих известната махала Момджидам. Там ни завари една пролетна буря с гръмотевици и се наложи да се наврем в обора. Хич не беше приятно усещането, но важното е, че имаше къде да се скрием. Докато бяхме на това място, се размечтах за една такава къщичка. Може би звучи много романтично, но предполагам, че реалността на хората, които са оставили тези къщи, със сигурност е доста по-тежка. През есента дните са много къси, затова и не успяхме да посетим нищо друго през този ден. И последната спирка беше отново една отбивка с гледка към язовира. Следващата седмица продължавам с още интересни места в източните Родопи, така че се абонирайте, за да не изпуснете. До скоро!